С една много притеснителна статистика, която изпратиха до медиите лекарите от болницата Царица Йоана, смъртността при деца до 3 години в следствие на попадане на чуждо тяло в дихателните пътища се оказва много висока – 28%. Да, в тези случаи, в които попадне нещо, в една трета, когато попадне нещо, завършват не успяват смърт. Да спасят много, много висок процент. Децата. А това, което виждате, вчера се чудех какво е, ами това е колекцията в ИСУ от ето е такива монети и всякакви неща, които лекарите са изваждали. Като за 1 юни не знам дали е най-подходяща тема, но е повод да си поговорим точно за предотвратимостта на такива инциденти и наистина ли в София, например, само на едно място успяват да се справят? Ами май не само за София, защото разбирам, че деца от цялата страна, когато имат нужда от такъв тип помощ, пътуват именно към лекарите от ИСУ. Добро утро на Василена Гръбчева. Добро утро. И точно така, това е единственият специализиран център в страната, който се занимава с изваждане на чужди тела от дихателните пътища на децата. Казахте колекцията, която събрали тук лекарите. Тук всъщност в болница се ги наричат ангелите на децата, тъй като се справят с немислими ситуации. Това е въпросното чекмедже, където могат да бъдат видяни всякакви предмети, които са извадени от носа, от ушите на децата. При мен доцент Цолов и доктор Аврамов, които са хората, които се справят с тези ситуации, които се оказва не са толкова редки случаите. Последният случай от този петък, когато сте извадили съчми, които са престояли в тялото на детето в продължение на 2 години. Да, това е така. Детето беше прието поспешно с намерение, с обща опойка да бъде опериран, да бъдат извадени тия съчми от една детска игра. Нали, като го видях, си припомних и по-раншните случаи нашите. И действително ние намерихме в нашия архив и тук други такива топчета, които сме вадили преди години. Да успяхме с наш магнит, специален за тая цел, да изтеглим едното и после другото от топче. Ето, въпросните топчета са ето тези тук. Ето двете тук. Да. И виждам, че има много други неща, които сте вали, безопасни, да, игли. Безопасни игли. Тук разни камъчета има даже. Тук детски, това от детски шах, например. Това от химикалки, ето капачки и т.н. Семки, фъстъци. Напоследък това с фъстъците и с семките, слънчогледовите, много ни мъчи, защото не знам поради каква причина българския гражданин смята, че дете с 4 зъба в устата може да яде фъстъци или да му се дават семки. Вие сте вадили всъщност от дихателните пътища на няколко месечно бебе фъстък? Има, да, да, и на 6 месечни бебета. Тук даже сме писали, да кажем това. Ето, да, ето 6-месечно бебе, това е извадено от неговия хранопровод, да, тази безопасна игла. Хранопровода, защото не са само в дихателния път. Те ще и в хранопровода част от чуждите тела. Тук друга безопасна игла. Трета, закачват на детето червено парцалче против уроки. Детето, нали, на 6 години вече фаща и т.н. докопа парцалчето, него го глътне, но безопасната игла му засяда в хранопровода. И е много опасна. При какви случаи родителите разбират всъщност, че детето е погънал чужд предмет? На момента на погълването или малко по-късно, какви са признаците, за какво трябва да внимават родителите? Първо, че трябва да се дават на децата храни, които съответстват на тяхната възраст. Второ, почва ли детето да каше, да посинява, да повръща, да му течат лигите, нали, трябва да се помисли за нещо подобно и да се търси веднага помощ, нали, от съответните специалисти. Вие сте единствените в страната, ангелите на ИСУ? Ние сме единствените и продължаваме да този кабинет да го поддържаме. Нали, не може да има във всяка болница действително кабинет. Това е твърде скъпо струващо, защото виждате колко неща са необходими за това нещо. И тия неща трябва да бъдат тук, винаги на разположение. Ние не може да искаме тия материали и тия, да, нали, прибори и прочее, да се разнасят из клиниката и прочее. Трябва да са тук. Тук, под ръка трябва да бъде. Даже да питаме, доктор Аврамов, с тези уреди успявате да извадите чуждите тела от децата? За съжаление, с тези уреди, макар че има много по-модерни и много по-травматични и лесни за работа, но поради това, че няма достатъчно финансиране, работим с наличното.
Вие ни казахте, че всъщност ето този уред, те ето така се захваща тук въпросното част от игра на детенца и така се вади от хранопровода му. Не от хранопровода, от дихателните пътища. От дихателните пътища, това се нарича кошничка, с която с флексибелен фиброскоп се минава през ларингеална маска и оттам се влиза в дихателните пътища, оглежда се, вижда се къде е чуждо тяло и с това нещо се захваща и изваща. Да, говорите с доста голяма лекота, но всъщност това наистина е много опасно. Всички родители трябва да внимават и тъй като времето ни приключва. Кажете за финал, знаем, че имате нужда от специализиран апарат, за да може да си вършите работата. Ми имаме нужда от апарат за анестезия на малки деца. Освен това имаме нужда и от ендоскопска оптика за тия работи. Нали? Това са тръбите, металните тръби, но към тях навсякъде има и друг вид оптика. Нали? Ние не разполагаме в момента такава. Но е хубаво да имаме. Това е за инжекционно обдишване и трябва да знаят и родители, и лекари, че става не с магия, вадена на чужите тела, а с тия тръби, с обща опойка, като и самата обща опойка е травмиращо състояние и самото вадене, за съжаление, също травмира детето. Да. Добре, много ви благодаря и на двама ви. Разбрахте предупрежденията тук на лекарите. Наблюдавайте много внимателно какво правят децата ви, защото те са намирали всякакви предмети и ваденето определено не е приятно. Нито за родителите, още по-малко за децата. Като се видят тия железа, всички ще внимават повече, трябва да ти кажа. Благодарим и на теб и на твоите събеседници, на които пожелавам много-много по-малко работа.